И здравейте, сега ще играем Z-Top срещу Лебланк. Да се справим. Фак. Какво понеже? Си нареда отборите. Дори си не снима. Така. Контрол 6. Контрол 6. It's Контрол 6. Кучу майки топали или малко? Или умно. Não, já vou colocar um pouco bom, mas não sei se falo isso agora. Quanto junto com muitas casas você? О! Какое? О! Чай са Лебланк чизгейчан. О, лебока. Ах, тя се е рекал много. Уфа, то става по-добро това да висиш. Е, по-щупан. О, тая правиш. Тая излижа на бъде. Мисля, ако си пусне по-шън кай напред. Лол. Не. Subscribe, please. Кучки мръсни. Тая взимаш. Горно, това не е случайно. То не, чакай, не се окуми. Ако като скочи игнайтваш и флашваш. Игнайтваш, флашваш и кютваш с нея. Чай. Подмамия. Ще справя. Кюнж ми. Да. Опа. Сега W като е по-близо те. Като също не си го използваш. Изчакай да ти скочи с W, тогава я игнайтваш. W отваш пред нея и кютваш им на 10 секунди. Да, се хващам. Вземи големия бронижан. От това влезе в нея. Ага. Трябва ми е стегля човек. Урчи. Тук не е много. Стига не. Тук. Тук. Чай. Ама да. Майка и мръсна. О, искай ганг. Не изкачи, моля. Не бе! Това може да го критнеш много яко. Да, знам. Трябва обаче да я джупнеш много яко. Не, аз не знам кога е заради пасивката. Сега вече мога убиеш според мен. Ми само трябва да заради W-то. Това не беше пасивката. Против пасивката е да става двойна. Давай, W-то на минута. Разбрали вече към бутон Z. Човек, аз съм го играл. Един път. Ами не 15-20. Моля? Аз съм играл 15-20 пъти. Тази е много тъпа. Какво не може? Така. И така, аз си оставям малко да се порадвам. Нещо. Това ранки ли? Не. Това е блинк пик. О, да. Обяснява. Това обяснява много ръчно. Не. Само това бие Тимо, че се гъна. Искай ганко от Вито. Аз мога да го взема в момента. Не можеш. Не, дължа. Не виж още демича. Аз знам. Меликони, добре.
Какви реколи, бате? Ага. Да, на тебе ти дойде от кутийка. Не ми дойде от кутийка. От Мистери Скин. Това ли да би отвън? Да. Да, от Мистери Скин, то се е същото. Добре, върви към лейна. И само, ето да ви нещо. Цъкни едиците. Това е тъпа, бе. Това ще тъпа. Камил. Не изходих мръвка. Бати е ретарна. What the fuck? Нямам W, sorry. Точно не. О, мага. Нагоре. Та сериозно ли е? Тя долу! Как ви джукна? Поръвва нас ни джукна с тебе. Ела бе, Давай. Тук много фъкъпнах. Що си фъкъпна? Нямах мана. За това ако го целиш. Едно красиво дабъл ти трябва. За W, окей. Що ми искаш? Чакай. Дай дабъл, нацикай съм дабъл! Много ясно. Отий към мъфата. Отий надолу. Ултваш на мъфа. Ултваш и игнайтиш. Или лабонка си така. Да. Колко си? Да изкачвам ли султ? Не. Що? Ще имам пасивка. Това беше много фъкъпното. Ето. Да. Само си изкъби маната. Ама според мен, скачай си султ. Трябва да скочи султ. Чай ти заради добре. Давай. Игнат. Нищо. Давай. Пушкалата. Добре, за какво трябваше да ми достигва? Нищо. Но не ми взе да сипваме. Яка. Ти виждаш удължи. Да. Но той има колкото... Това си ти. What той има колкото е фар. То му го знаеш. Не. Какъв фъкъпнах това? Той иска има игнайт. Се не поминаш през гъза. Да. Ма ще вия, защото е Рекови по-също като гъза. Рекови тук е по-лесно да те вземат, нали сещаш? Също ми скефия те вземе. Обаче, ще го можеш. Знам, че го мога. Че ще ти кажа да вземеш флошка. Не, сериозно. Защото флошката в CS е 200 човек. Ще ти кажа да вземеш флошка. Бе. Ще трябва. Бързо. Абе, матета, виж кой левел е, бе. Флашвай там. Флашвай, давай им резко. Арес, голяма работа, Арес. Аз в началото на флашвай. Но не исках да флашна, аз къде знам, че са там. Тримата ги видя. Даже тимото е някъде във вашата джунгла в момента. Браво, ми. Ето го. Долу е ти тимото. Тимото! Той на колко хилата? На малко беше, ама ти го изпусна. Ти си ли. Кил. Ултваш, чакай. За тебе вървати. Ултни мъфото. Не отвитай. Ултни, бързо. Бързо ултни някой! Това е просто, бе, дева! Вървате само ми стилат киловете! Души. Стоп, скейс.
Сериално си стигнал един кил. Вай. Да. Два ми кило. Имам само един асист. Та пише на... сигурно, да. Вика тя ли, да. Дай фарма да ти вземе, да. Ето сега. Те миньони не ме радват много. Искате. Готин е. Твой проект. Много ясно. Дали ще го вземат? Ти ще го вземеш. Давай, чакай. Давай към втория. Това беше очевадно, че ще стане. Откъде да знам? Все не беше очевадно. То и аз не се сетих. Може да го отна. Чакай, сянка. Давай. Първо суд, не се пускай сянката, ако не трябва. Шиш. Кто? Да, така да изглежда по-готино. Нали, да го взема с лута, не с... А ти нали знаеш как отдолу, кога се разбира дали ще убиеш някакъв суд? Знам. Как? Не знам. То просто се вижда хелта, може би. Не. И ти пише колко отгоре, далече не. Над, когато си утнал някой, ако над него се върти един червен шурикейн, това значи ще умре. Та ще се върне долу. Добре, урти. Чай. Не, тя можете. Трябва да има по-добре да не рискуваме. Що не рискуваш? Ако си, значи, тим. Игнайтиш. Чакай. Давай го към... Това го факъпна много зле. Да, ще вземете. Какво? После. Аре, После. моля ти искам много После. Аз много съм мизерабълно от Z фърли, моля. Аз ти дадох да се... Знам, ама ти ми даде лейт гейм. Абе, искам после. 10 лева ти дадох. Да, бе, да. Да, на 10 лева. Еми, в момента съм 8. Човек. Има никой за чили. Има. Какво? Ще дам 10 лева. Да, 10 лева. Има вид. Това е ничо. Защо да го лутваш? За да стигна по-бързо, защото е върти. Ма ти тук можеш сега да вземеш кила, не да стигнеш по-бързо. Никак ще не се го вземеш. Именно. Аз дори стигнах по-бързо. И пак нямаш шанс да го взема. Оттая ще изкача. Сега направо лутвай, да. Давай, бързо. Не искам Защо? да почна. Ама не искам да почна с W. Как иначе да си пуснеш лута? Така просто. Да, просто. Можеш на това. Е много ясно. Просто я утни от тук. Утни. Не искам. Защо? Не искам по тауър! Ти мога после това да си цъкнеш, ето ще се върнеш тук, откъдето си го пуснал. Или W-то най-малко. Окей, не съм. Не съм. Пак може. То джунгъл ли? Утвай го. Не, вече късно. W. Защо пусна флаш и не утнеш? По-бърте, че е. Добре, човек, моля те. Може изеш и два. Еми, тя ми го стилна, бе, човек! Не. Остави ми да си играе играта. Ти си 10 лева. Не съм. Някак го дощава, ще си. Да, ама трябва да умра след това. Не казвам. Напротив.
Рекони се вземе айтем, това съм се. Ман си ице. Се рекони се вземеш айтем. Добре, се отива на ботлейн да взема килове. Тимото. Нямаш лут. Нищо. Тимото е по-лърти. Прав си. Ще му скоча отзад. А, не, вече преди него дойде някаква кучка. Знаете. Видях. Вайбата, гледа вайбата. Гледни топ кучка. Перфектно. Гениално. Вижте. Флашни! Ай, Флашваш, игнайтваш и кътваш. Също така се спести доста. дай пак език. И само скочиш на тауър и да учиш. Да, му Как се те учих? трябва да скоча с дабла. Да, скачай. Аз съветвам да флашнеш, защото тук просто трябва да учиш. Аз съм най-големият тръвър. Флашвай! Трябваше да я игнорирам. Нищо. То, що не такова върху мен. Колбай. Чакай да взема фарма. Колвориквай. Ще ме си купиш за? Всъщност може, прав си. Що се бържи за? Не искам всъщност. Да, как искам да изкоча. В смисъл да пускаш това? Да стигна по-бързо. Я да го преча пъти. Лъртите. Ще знае, че отиш. И взех. Лебланка. Да взем си фара. Върна това клиентите. Нищо. Вай, какво съм направил? Взех просто фарма. Ами не е смисъл. Може, като си пуснеш ето, може да вземеш повече миньони. А ти като си размени сянката, реално... Все едно е по-малко ще наби. Ама си с двете сенки набих. Не? Абе, защо? Напротив, и двете Не, набих. така е. Не наби се. Напротив. Още виждам клипа. Окей. Просто ти като беше на едната, ти дава уютно и реално там където беше, ти се превърна в сянка. Това беше по-далече назад. Да му докоса някой от миньоните. Ей. Дава ли кюет? По кого? Назад. Кубуш. Значи по кой? Имаше огромен шанс за него. Не го е! Сериозно! Найти! Дай! Удвай ти му! Омага, тук много фъкъпнах. Маничко. Тъпо го изиграх. Добре, ето. Прично съм фен на този билд назад. Добре, ама така си бил просто. И чакай. Ето, добре. Да, ти си фен на ZC Infinity. Не, Борг, ти тъп ли си? Защо си на Дъсблейд? Не съм го силно надутнал око. Добре, защо го надутна? Защото това е по-добре. Ясно. Окей. Z-Main сяда. Да. Ти без ми гера. Много лежит. Служи с хидрата най-много. 2 дни. Няма смисъл. Не, трябваше да вземеш Black Cleaver. Вау. Какво е? Този демидж от страна на Бланка.
Едно. Смисъл. What the fuck? Защо максимът W? Хидрата е много добре. Специално за Z. По-добре да Така, отиде там, бе. Батино бето лукс. Помуфото. Сега ще го взема. Нека не го взема. Ага, сега схванах. Дед Маркът отива отгоре. Тук факът ма. Ми да, защото това е крауд контрол герой. Това ти кажа. Фак. What the fuck? Какво да направя, че нямах фака много. Еми, що не видя? Фака на кил. Чай, тази ще се излакоми сега. Има товар. А, не, така няма товар. Вече има това. На колко? Може. Към Миньоните ще почнат да те бият. малко рисковано тук. Дай стилни се. Аре де. Едно. Да, кому си Кензи, бе, тя ба майката тя ба. Селска тя ба. А, тази ще я взема, ме дрази. Няма да взема. Може пак мога да взема. Мога да взема и двете, но това е другата. Вече мога да взема и двете. Ой, се малко имаш дед Марк. Давай. Сколко. Не по тази, бе. Що пък не покажи. Като не беше кесно, ще стане красиво. Не. Вот циганорите. Сейчас рекона ще умра. Кой? Блеклива. Така. 20 кулдаун редукшн, това е много лъртит. Не бе! Чакай. Абе, трябва ти си CDR. Захвати бот. По-добре са за момента. Брат, измислите гледаме. Що върши това? Едно. А две. Да, вие се иначе на това. Първе. Чакай, Трипл. Даже защо и не. добре. Квадрокл. Трипл. Дай. Не сол трипл. Бате, то билд въобще не ми хареса. Много си е добър билд. Да, бе. Адски е добър. Хидра е много по-добре от това. Просто ти е много. Да. Да, почвам момент. Много по-добре. Има това и пасивка. Да. По-добро е. Да, ама трябваше... По-добро е. Добре, бе, разбрах, ти си ми викал, бе, човек. Ти викам, ти се нервиш. По-добре, бе. Да. Това къв смисъл? Ако имах CDR, ще ми заради по-бързо, беше бил на Dead Man's Blade. Да, утре. Гориш. Знам. Исках да взема асист, буквално. Не бе, наистина. Ще хубаво го вземе. Затова якото си на камера. За джунгъл. Не, така е тъпо. И никой не играе така. Не си играе. И добре, никой от професионалните играчи. Не може. И може. Да, по-добре.
Кои двете как дашнаха едновременно. Ма това гледай коли. Давай, нали? Тази игра трябва да иска направя. You gotta go fast. Перон. Искам да стигнеш. Къде си? Добре, това... What? Това ще го вземеш. Да. Трябва ми фарм. Трябва ми фраг, гър. Не чува фраг. В принцип е граната. Обаче е фарм на полски. Фраг не е граната. А какво е? Не е фраг. Сигурно са граната. А какво е? Не знам граната не е ли гранейт. В принцип има... Фраг не е ли нещо като чул, като бочка. Фраг е миньон на полски. Тя с нея просто не я видя. Тя си е мангала. The Jukes. Кюно за... Не уфиле. Няма да е worth Да, и това не е Word. Чето от Тимо каже, ще бил два. А, окей, много ясно. Къде е? Ми, так спит. Защото е по-ОП. Опа, чай. Мисли. Събери за деца копия. Не искам. Не казваш, че може. Може, ама не искам. Едно. Некрасиво. Бати красотата. Че между другото ги мога, май. Не ги може. Он е другия зет не може едното на май. Да, бе, да. Може да. Стапа между тя, бе. Бе ги си стапа, Какво? Ето виж той какво бил, да. Убил. Да сгледайте. Ама нека бил да е човек, това е много по-добре. Да го пробвам ли? А? Ма не по това. Добре. Gonna go fast! Не искам да го пробвам, той е по-висок левел от мен. Да, ти фарм за да направим майска. Ага. Ми аз в момента се опитвам да фрагя. Она е 200 ха. Да, бе, да. Не? Так, то и отново. Айде ли бубе. Леблонка. А, фак. Какъв капнах. Ами, не е право отношение. Просто ти леблонка. Давай, не. Имаш тебе. Давай от нея. Фоши представа там долу към реда. Изнагнах я. Давай. Лърките. Ами не лърките. А, да. Ама да. Дуки 2.0. А, взе. Търсти, бе. Отвой! Не, няма. Ако имам CDR, бате, това е през 11 секунди вече. Я влезе на CDR. Защо имаме вампирка? Откъде има вампирка? Ти го би одно. От това. Не от това. От това го би одно. Не, взех го от Това го би одно, бе! Абе, взех го от Bloodduster, стига. Не помня. От това го взе. От Bloodduster го взех. Ясно. Добре, от Bloodduster го взех, бе. Не го взе от Bloodduster. Добре, коя минута го гледа? Сега на клипа ще ти покажа, отнявам се. Когато исках да взимам Bloodduster, ти ми каза не. По-добре да имаме такова. Да има CDR.
Почи към него. Това беше безмислено. Що безмислено, за кила? Ама аз можех и без да флашвам. Не можеш без. Напротив, Нямаш. имах кю, бе! Не стигаше рейнджа, бе. Стигаше, виж колко рейндж има. Не стигаш. Ясно, окей. А, не, също стига, че. Кори. Абе, защо не върва на там, бе? Защото си цигани и те болят ръката. От носа на товари и цигански мангали, въобще. Все едно. Къде ще направят? Да, бе. Утре е там, там. Добре, забия. Ето, мой ден. Дали са с него? Да. Другото е. А, не, чакай, там. What the fuck? Чакай, той имаше две. What the fuck? Да, защото нас се върна. При нея. Моля, не чакай. Вика, аз исках да взема фарма. Да, бе. Вау, то би повече от теб. Ми просто има по-готин билд. Аз сигурно. Shut the Godlike. А, че нямаш godlike. Ковер. Вземи блюдостър да бъде. Или я това Аз го... не съм билдъст. Не, я това нещо, което искаше да Dead Man's Blade. Да. Да, той е по-worth it. Вземи. Марикони, бе? Чай да взема тим. Не може. Добре, ще се лайфстилм. Няма смисъл да се реколвам. Има смисъл да вземеш айтъм. Аз без да искам да бъдъкнах. Аха, get wrecked. Ми трябва джаб. Никой не взима боците ли? Има. Що? Това е тъжно, блядь, на самички. Какво? Това е тъжно. Не знам сами. Кой за Blue Lizard? На. О, той се спадна. Най-добре се лайфтил от Къбъл Краб. Той се лайфтил с шубото. Що не? Това си да през секунда. Ля. Хубаво вече е конш. Бъртпаки. Ама искам да взема голд. Колко голд трябва? Тако е? Z. Не може. Колко не може. А не тя. Ти базикаш и се върват. Тук седи. The jukes! Не го можеш, не. Но той няма ут. Да има и да няма, пак не го можеш. А затова избяга от мен. Не избягал. Да, бе, да. Се лайфстима. Надолу. Гори. Видя ли как се опита? Гори по пуша. Топ-рип. В момента стата ми е такъв, само защото не съм се. Това не може да уби никакъв демидж. Нищо не мога да видя. Ще да бъдеш. Ръщ. Приколно това. Вземи да си издате. Сама ще си избрате. No chance. Не е лофти момент. Що? За голд. Давай. Fuck me! Давай, ему му сдава. Бе. Добре, вече е worth it. Също си godlike. Кюх! Това нещо някакъв смисъл. То флаша? Не, за нея е това.
Не дясно, това горе. Горе. Отдясно на имуно си. Да, отдясно, да. Да. Дядно с болейте. Села ни вампирка. Не, вампирка. Това не е Dead Man's Също Play. сега е Undo два пъти. Сега може да си го вземеш. Сега го вземи. Няма смисъл да сега лъжа вампирка. Това бъгва. Разселни вампирки също. Не, ще хубаво да знаеш почерка. Все едно, да ги с тия плошники. Що бе да, това е също ще даде. Даже има някакви хора, които... Тия ли плошники? Между другото ще... Но... А дали ще е worth it, ако на първи левел, когато имаш 800 такова... Това с какво беше, бе? С гъба! Уау. Много забавно съм плейта. Да. Много забавно. Вземи си Infinity после. Infinity... ти идиот ли си, бе? Но не. Виж какво дава, бе. Виж какво дава и ми говори после. Деси, знаеш колко ще е полезен крита? Идиот съм бил. Ами какво? Хайде цъкни да виж какво ще дава. Знам какво дава, много добре. Еми какво, това е много хубаво даже. Да. Намери ми човек, който билдва Infinity на Z. Нали ще стане хубаво, бе? Ще билдвам това. За Тимо. Какво се смееш, бе, бат? Не всичко в тази игра е демидж. Много яко обаче. Да, звука. Марка. Да, звука много яко. Обби. Пуснаха тока! Окей? Ти ще подил. Айде, гетрек, затвориката навънка. Колко минути той ще не игра? Какво? Дали ще вземеш аз? Не знам едва ли. Малко ми е фарма. Ама аз стигам да го стигна. Кой стигаш? Барона. Според мен не го прави да слуша. What the fuck? Утре. Почвай. Тази. Надолу е, видясно. Видях я. Тимо, фак. Дай на бункера, отива. Фашни тази земя, бата. Това се върна назад. Върна се назад на ръката. Така как директно. Да, го поставя. Шивам родителите. Флаш. Защо флаш? Знаеш колко яко да си рака и да хелваш клонинга на Лебланк. Ей, сега ще игра с раката. И с раката. Барон. Барон! Не може да се върна. Те не искат. Аре бе. Така също не може. Така може. Това сте много бързи. 4 секунди има. Вече е застрашено просто. Go. You gotta go fast. Това беше много яко. Тут няма муза, да. Глифа готен. Да бе, нали? Някакъв търчи. Зете готен. Това ти трябваше само. Ти с Basic виж почва колкото скива. Но това е съвсем нормално. Кой дай бърна на бинарите, ако не си полезна сега. Много забавно. Не, тук не скачи. Няма лът. Тази гора. Знаете ли?
Не, бабки ория! Fuck you. Урта беше, уби флаши обид. Да. Не, тя дабл юрна. Не. Може дабл бъв. Рампаджи. Рампаге. Рампаге, фака е. Те го виждате на компютър. Или просто. Та се разнедабавят на игрите. А, не, та пак ще почне да джуква. Гледай добра джука. А, те не са Тя такива. тръгна от склон назад на тези си. Според мен ли си пусна назад такова. Вишим да пуши малко. Да ли пъчиш на връзка? Ей, какво, what the fuck? Ти каза, пиши им да пушват малко и Сивир те послуша веднага. И в същия момент бата някакво. Да бе, наистина. С това мисли на някакво. Пуш. Ой. Пуш. Омага. Не, омага това... What the fuck, тази ми свършенка е много тъпа. Gotta go fast. Да, не че е тъпа да има, за първи път го виждам и ми е странно. Едно. От си го знаю. Айтери. Точка. Защо? Защото го мога нов едно. Огромен риск. Мога го направихме. Ловзето не е... Който първи утне? Не, който първи от цели сквили бейзик. Вие двамата в момента биете доста еднакъв дейдж, според мен. Ли, виж ни билдовете. Еднакъв дейдж биете. Това, Това е същия обзет. Борг. Трябваше Борг да. Тъпо е. Че е тъпо. Борг е за атак спид. По принцип се взима, най-хубавия бил за Z, знаеш какъв? Това го беше някой на LCS игра. Ямумус, Борг, Infinity. Ямумус. Ямумус. Ямумус, Борг, Infinity Edge, после се взима Хида, после Bloodduster и после такова. Кажи ми това да преражда. Guardian Angel. Guardian Angel. Той разпредам прави 6. Ами малко вероятно. 19, 7, 12. Ма е малко фарм. Ще е фан. Аз това си фармя в шмънгъла. Виждат ви. Как че ги вижда, бе? Това. Ги вижда? Вече вижда. И са стъпи. What the fuck? Защо ми пушва да биете им да бъде? Ти фоболи си? Много ясно, да сега се е дотно. Дайте ми си вземи пошенка. Може да вземеш пошенка за апте. Може? Що не? Според мен не е яка ето. Не запеве, зада бе, улици. Да. Пусни я мумус да виж колко бъде. Как готен бях тук, като... на реална машина. 540 сега. $27, 13. 10 секунди кулдаун. Беше 25 в начало. 20-25 беше в начало. Да, това е заради... Това защото е тъп айтем. Кой? Като умреш ти дава шилд, има Magic Resist срещу педерасчето ти има. Защото е много по-добре си... Тук, при мен. Прав си. Пърши лък. Много е. А не, тя Знам. си бе. Не искам да убия. Защото ме дразни. Давай. Ай, да има... Лошо. Тя танки. Я давай бил, да паса. Отиди му това, после ще се върнеш. После ще цъкнеш пак от. Не ще цъкна W. И да, шум да пидал. Ама аз не знах, че има. Тук ще я сложи тия видяла напред.
Не! Виж го Тимото, бе, дева педелето, те! Какво е чемпион? Все пак. Що не? Една минута. Кой? Те му вземат. А кажи честно. Давай. Окей. Те ще. Ма те са ни пушнали много повече. Не бе! Виж какво правят миньоните. Иска кило момче. Не. Браво, можеш го. Не го можеш. Абе, забави го доста. Добре. Уртито. 7 секунди и 2 секунди си ги. Добре, задържах ти. Давай лукс! От циганите. Не, сами кажа, че не насяпа къде. Утре. Зея, добре, Зея, нямаш че не бъде. Взимаш. Зет. Ще да дъпкаш. До тази игра да вземат. Не, ще ни вземат много ясно. Те виж как са ни пушнали. Трябва някакво да... Тук може да ги спаси. Мога да спаси, може. Топлейн, фак. Не бе, стой тука. Може да вземеш карта. Аз може да получи 6 като ти загубя. Може. Така ли? Да. Значи добре. Ли си на 100% ще получи. Чувствам, че сега просто ще извърчи пръстаната и ще отида на това. Трябва ли барон? Спешно ви трябва някакъв барон. Прав барон. А не, прав барон. Ух са. Барона, май го това е. Май тази цигания. Рекови. Но да въгбати играта, бата. Кой е стрес? Това е стресна и мен. Вземи за танки. Ти можеш да вземеш трите наведнъж. О, не, стой, върни се! Това беше много голям люк. Не, аз имам арт да пушваме. Пушвайте, не трябва някой... Стой девка и ти трябва да стоиш да девкаш. Добре, не бе, биете ги. What? Я. Къде идеш? Стой тук, че Лебланк ще дойде и взе. Ма тя е... Рипа, ама сега какво? Голямата са рип. Чисти фарм просто. Чисти фарм. Ти ще запуска, бабе. Каква? Има нещо диня да ти дам. Да, може диня. Дини. Да. А то също направи пентакил. Никакъв не направи. Давай, не моля, пушва сама, бате. Ма тя сега е рип. Тя е слабо. Ти отни, бе! Пушва. Стой. Ристе. Пиши GG, бе. О, чай, тук. Не, флаши, бързо! Виж сега Тимото как ще ендне.
Z. Не, за! Ритни го, нека! Ритни го, нека! Омага. Идиот. Игра. Yes, бе! А? Добре, няма шанс. Не, няма шанс. No. Убийте, бе! Много е танки. От играта. Виж. Я те ви райтвит. Чакайте ви райтвит. Добре си файтвит. Не, никакъв шанс. Да. А, перфектно. Дарели, можеш. Това беше. Не! Абе, дабл ютни! То трябваше дабл ютне по миньон. Това в момента провали играта. Ами ти хитър, това е по-добре. Не, това е. Не. Не. Защо? Не знам. Вот ми през 50 секунди. А, what the fuck. 15. Регенва се. Трябва игра трябва да е бе. Просто трябва да разреши нужно. Те искат да бакдорват. Така ли? Според мен. Тимото е факано жив. I'm on the way. Не, те ще държиме бром. Его тимото. Фак. Много тъпо. Али си на жив. Гледай го. Гледай ли са? Какво ще направи? Отида за улица. Или му издефаш. Да. О, той има като моя лад. Добра игра. Да. И това беше от нас, айде чао.